Слава на Бога! Това предаване ще бъде за абонирането. Абонирането на списание Божия любов, разпространението на списанието Божия любов. Ние насърчаваме всеки да се абонира лично, за да може да получава всеки нов брой на списание Божия любов. Защото когато в една църква списанията се раздават безименно, има естествено голяма вероятност много пъти различни хора да получат списанието. Защото една църква от 50 души, сега са 20 броя списания, веднъж ще ги вземат едни 20 души, друг ще ги вземат, другия брой ще получат други 20 души. Ние искаме още самото начало, нашия купнеж такъв, всеки да има от всеки брой, да има своята колекция, да има своята серия списания и насърчаваме абонатите да пазят своите списания. Когато имат повече бройки, могат да раздават. Своето не препоръчваме да се подарява, за да може да го давате също връщане, да го имате вие, защото Бог ще ви говори нови неща след време, чрез материалите по ръководни списанието. И ако вие подарите вашия брой, няма да имате тази възможност. Така че насърчаваме всеки да се абонира лично. Тези, които са абонирали, абонаментът е потвърден и ще получават списанието, както на време бяхме казали, до идването на Исус. Ние сме просто инструменти в Божията ръка. Всичко е това, което Бог прави. Така че насърчаваме всеки да се абонира лично и ще акцентираме в бъдеще първо абоната да получат списанието, защото имаше много пропуски в последно време. Различни технически причини, които имахме проблеми с програми. Разбира се, никой адрес не е загубен, никой име не е загубено, но можем някъде да направим пропуск, така че ако някой не е получил списанието, нека да не се обади и ще го получи. Става дума за брой 67, най-нови за сега брой. Сега въведахме една друга система на абонатната листа, специално в нашия офис. Една много стара система, но много стабилна. Така че когато някой бъде записан за абонат, е невъзможно да бъде пропуснат. Докато сега имахме проблеми с програмата, която бяхме купили, не беше скъпа, но в момента не може да се отвори, така че затова има някои пропуски. Ние имаме адресите на различни места. И така, зачаваме всеки да се абонира лично, за да има всеки нов брой. Ето, например, моята серия списания. Вижте, това са броевете от всички списания по един брой. Ето ви 67-ми, който е такова, 66-ти, 65-ти, 64-ти, някой да ги имате, вие ще си спомните. 63-ти, 62-ти и така нататък. Виждате, всички списания. Това тук е брой 42. Може да си представите преди колко време. Брой 42. Би било чудесно да намерим начин в бъдеще всеки да може да поръча и от старите броеве. Може да стане това, но за сега тези брои, които са минали, които са изчерпани, които когато свършат, вече няма от тях. Примерно, тези брои, които показах брой 42, няма как да бъде направена. Може да бъде, разбира се, копиран, пресниман, но друго е самото оригинално списание. Ще намерим начини за това, така че насърчаваме да се абонирате лично. Тези, които сте абонирали, ще получават списанието си лично. Ние така ще го правим, че списанието по принцип за абонатите, то ще влиза в найлонов плик. Ще влиза в найлонов плик. Това е един плик, който е точно колкото е за самото списание. Този плик е по-голям. И тук ще бъде залепен, така че не върху списанието, върху плика ще бъде залепено името на абоната. Така че той ще го получи или чрез куриера на Бога, който и брати и сестри, които разпространяват списанието, раздават на абонатите в тяхната църква, техния квартал, в тяхната улица, тяхното селище, или ще го получат по почтата. Не препоръчваме по еконт, когато е за един брой, защото би било скъпо. Докато по почтата го поемаме ние, някъде около
1 лев е изпращането на поемаме ни разходите. А по еконт, според договор, когато има в момента с еконт, плаща получатели. Когато са повече списания, разбира се, тогава се струва по еконт и ние насърчаваме тези, които получават списанията, повече бройки, да особено от църкви, служения, за да ги получават по еконт, защото това ни спестява много средства. Когато те плащат пратката, вие плащате пратката, много ни улеснява това, защото ни спестява хиляди лева. Хиляди, буквално. И така, за абонирането на веб страницата на Божия любов има интернет страницата, ще публикувам тук линк отдолу, има има бланк за абониране. Тя се попълва за по-малко от минута. На секунди се попълва. Ако някой достатъчно се е абонирал, може да го направи. Да. Може да изпраща линка за безплатен абонамент. Аз много път съм го публикувал, пак ще го сложа тук. Може да го изпращате на всеки, който пожелаете. По цял свят българи могат да се абонират за Божия любов. Изпращаме го навсякъде по света. Това е относно абонирането. Бог ви благослови. Ако имате въпроси, нещо съм пропуснал, имате важни въпроси, каквито да въпроси, пишете ми и ще отговоря. Благословение!